Здравейте, скъпи зрители! Миналото е едно, историята друго. Пише нашия изтъкнат учен академик Георги Марков в книгата си «Душесловие на историята». И действително, миналото е съвкупността от всичко преживяно. А историята е само онази негова част, която по силата на някакъв консенсус е била записана за поколенията. Историята е политическа наука. Тя често бива употребявана като слугиня на политиката, както предупреди неотдавна и българският държавен глава. Миналото е аполитично. То просто излага фактите, а знаем, че с тях и боговете не смеят да спорят. Телевизия България 24 откликва на многобройните молби на своите зрители за едно предаване, което да разкрива или само да се докосва поне до онези страници от миналото на България, Европа и света, които историята е забравила или просто потулила. Бъдете с предаването «Потулена история» и с мен Магдалена Ташева всеки вторник от 18 часа или с неговите повторения в сряда, четвъртък и събота.